Керамиката на тази култура е изключителна. Като изработка, като украса, като форми, амфори, урни, всякакви други чаши. Имат прекрасна антропоморфна пластика, прекрасна зооморфна пластика, основно водоплаващи птици и така нататък и така нататък. Това е една специфична култура за региона от двете страни на река Дунав, култура на инкрустираната керамика, културата балей Орсоя. В научните среди тази култура е известна и като Дунавската цивилизация. В древността чиста украса не съществува. Всяка една даденост, независимо дали е свързана с цвят или инкрустация, има своето носителство. Тя се слага заради точно определени неща. Ако се върнем към Гордън Чайлд и неговото определение за археологическа култура, керамиката е едно от основополагащите неща или елементи, по които една археологическа култура се отличава от другата, но не само. Тук са много интересни едни-две зооморфни фигурки на патици, напълно запазени с цялата инкрустация под тех, които успехме да ги намериме вътре в една урна, положени като погребален дар. Самите патици, особено формата, горната част на главата, я виждаме като дръжки на много голяма част от купите и съдовете, които ги намираме и в некропола, и в селището. Тук интересното е, че след последните анализи, които направихме, които са свързани с доказателствен материал, с физико-химични анализи и сериозна апаратура, която днес ние можем и сме щастливи да ползваме, стана ясно, че тази култура на инкрустираната керамика ползва синия цвят като свещен цвят. Това изненадва. Другото е рутинно, в добрия смисъл на тази дума. Къснобронзовия период. Това е времето на Омир, на Троя, също така на зараждането на критско-микенската цивилизация. Търсенето на калай за производството на бронз, който, както знаем, се произвежда от състав на мед и калай. Тогавашното население на Крит и Микена разбрали, че най-качественият калай всъщност се намира в Карпатите. Пътищата, по които достигат до Карпатите, са по вода, дали по море или по реките, като Дунавската артерия е водеща в случая като най-голяма, най-пълноводна река. И всъщност, преминавайки целият този път, в последствие част от това население осяда и вероятно те са предшественици на тази култура, която вече познаваме като балей Орсоя в северо-западна България и се развива също и в Румъния и в Сърбия. Тя се появява сякаш от нищото в територията Белград до, да речем, някъде района на Козлодуй и Оряхово, по двата бряга, само по двата бряга на река Дунав. Най-вероятно, поне теориите са такива, аз съм склонен да ги приема, е, че това е едно население, което се придвижва по реката от Средния Дунав, от района на днешна Унгария, Войводина, и като речна култура те се заселват по двата бряга на река Дунав по
наши данни от български обекти някъде в 16 век, втората половина на 16 век преди Христа. Не са само опосредствени данните, по които датираме тази култура, нейното начало, появата и тук по нашите земи, но имаме съвсем една голяма серия от радиокарбонни дати, които го потвърждават това нещо.